Hello and welcome! In this video I'm going to pass the mandatory bike inspection, which is required every 2 years in Bulgaria. Or will I? We're about to see. For the purpose you need your ID card, the registration of the bike and the old inspection certificate. And of course you need good weather. That's why I chose this particularly warm January day to go. This is actually my first ride for 2025 and it feels a bit awkward, if I have to be honest. And speaking of first times, today I'll try something new, the second GoPro camera. I had wanted to buy one for some time, and here it is. Oh, there's another one like me riding in this. Hello to you. Something that bothers me about the inspection is whether there are new rules for the loudness of the bikes. Couldn't find anything on the internet, so I guess I'll figure it out as soon as I get there. Yay. Yay. Come on. And we go. Hello. Oh, don't close the gap. And the most important thing right now is to catch the right exit, and it's this one. Yay! On my first try. And now the place is over there, under the bridge. Here, one left turn. Come on. And we are here. Wish me luck. Окей. Да. Супер. Оу. Окей. Let's see. Али, къси, имаш ли аварийки? Аварийки не. Добре. Това са късите. Аз така го взех в интерес на истината. Да, това е. Много си минал или си го карал ти? Колко? 23 000. Ами аз съм ги направил. Браво. Добре караш, значи. Ами, кола е много, камо ли за мотор? Взех златната значка на Туристическия съюз. На БТЗ? Да. Да. Миналата година. Браво. Сега още малко почваме да превозим. What if I rev the bike in here? That's cool. Обясня на момчето. Сега, първо мерим предна ос. Вътре влизаш, спускаме, след като измерим предната ос с предна спирачка само. Да. Зана. Окей. Спирачката плавно натискаш. Плавно докато спре. Спираме вала, да. Ако не става плавно, почваме по-хард, докато стане.
отново от начало почваме с плавно. Окей. Тежестта леко изпусеш напред. Айде се седна вътре. Ако искаш отземе, може буквално да го придържам. А може седнеш, изключваш от скорост. Да. Така, заспокояваш да не ходи наляво надясно мотора. Само предната спирачка, нали? Окей. Спокойно. Айде сега пускаме, аз ти кажа кога да почнеш да натискаш. Нема бърнеш, нека разбърнеш. Добре. Айде сега дай натискай. Така. Давай сега задната гума вътре. После по едно кисело млеко. Ще отворим джама. Дай. Така, изключваш от скорост. Сега блокира само задната спирачка. Окей, да. Така, спокойно задръж. Аз ти кажа кога, нека да развъртим. Да развъртим хубаво. И пак така, плавно. Айде сега давай леко. Дай. Добре, ела тук малко. Или задръж така. Окей. Нека да мога да провери. Общо след това беше да не мога да го показвам. Такива няма да дигам. Карат ли ви да гледате шум и такива неща? Не. Защото Няма в наредното за шумове. да. То го има, ама по осмотрение. Малко е... Да, малко е субективно, да. Така да се... Мога да го подпреш на статите и да го ставиш да работи. И там ще стане. Кое? Това не е завод. Не е заводско, аз така го взех. Реално би трябвало да го вкарат в наредбата, дали ще стане, дали няма. Да. И такива специално устройства да намерим, за да може Да. покажем. Защото моята дума също това ще бъде. Да, точно. Да го бутам ли от другия край? Окей. Може да се вътре в плащата и ние имаме малко работа в момента. И сме готови. This is what it is. Да. Колко е? 90 лева. Пригответе си малък талон и личен документ. Да. Супер, мерси. Йоп. Това ли беше? Така, ето ти ги твоите неща, ето го стикера. Окей. Година знаеш, то се пише тук, 29 януари, Да. 27. Окей, мерси много. Чао. It's good. It was good. Ciao. Well, I passed the test. Everything is cool. Now I'm heading to Metro because I want to buy something from there and I'll go home. It will get colder and colder from now on, so I don't have anything to do out there anymore. I'm going to wrap it up and see you in the next one.